Предаването се излъчва със съдействието на Лебозол България. Аминозол – имуностимулатор за растения номер едно. Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV от 2 до 8 септември. До средата на първото десетдневие на месеца времето ще бъде неустойчиво. Прогнозират се валежи с стопанско значение, които са предпоставка за качествено провеждане на предсеитбените обработки на площите, предвидени за засяване с зимна рапица и зимни житни култури. Агротехническите срокове за сеитбата на зимната рапица приключват през второто десетдневие на септември. Прогнозираните поднормени температури и високата атмосферна влажност ще създават условия за развитието на гъбни болести, мъни по късните зеленчукови култури, сиво гниене по гроздето, късно кафяво гниене по плодовете на овошките. Последните фази от развитието на късните пролетни култури ще протичат с умерени темпове при близки до обичайните топлинни условия. През първата седмица от септември посевите за слънчоглед ще приключат развитието си. При среднокъсните хибриди царевица ще се наблюдава восъчна и пълна зрелост, а при късните хибриди млечна зрелост. В края на първото десетдневие на септември се прогнозира относително по-сухо време и подобрение на условията за провеждане на жътвата на слънчогледа и на по-ранните хибриди царевица. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV. Предаването се излъчва със съдействието на Лебозол България. Аминозол – имуностимулатор за растения номер едно.